Здравей, България! Кметът на село Трояново в община Камено Димитър Никол с граждански арест на, забележете, десетки мигранти. Те твърдят, че са от Афганистан и Сирия. Как е успял да ги залови? Къде е успял да ги залови преди да ги предаде на гранична полиция? Как се е случило всичко това? Ще разберем сега от Цеца Алексова. Добро утро! Добре. Здравейте от село Трояново, което се намира на около 23 км от граничната зона, но пък само на около 5 км от автомагистрала Тракия. Тук на територията на общината има и важен стратегически обект, но какво се е случило в сряда? Как кметът на селото Димитър Николов е попаднал на групите бежанци, ще разберем сега. Добро утро! Добро утро на вас, на вашите зрители. В сряда ми беше подаден сигнал от един жител на селото, тъй като бяха защитили доста преминаване от мигранти в последно време. Отзовахме се на място, където ми беше показано. Първоначално никой нямаше там, но впоследствие излязоха трима души. Впоследствие разбрахме, че са от афганистански происход. Така се представи. Да, происходителите им към кметството. По пъти излязаха още трима. Бяха в канавките, прибрахме и тях, обаяхме се съответно на 112. Хората бяха така сравнително изнемощели, гладни, жадни. Нахранихме и на един от тях оказахме първа помощ, тъй като по негово обяснение, като преминавал границата, го охапал кучето, при което му казахме съответно първа помощ, дадахме им храна и чакахме органите на полицията. Колко често, господин Николов, на територията на вашето населено място засичате мигранти? Казахте, че това не е първи път. Но в последно време доста често. Значи предходния ден, същия ден, също имало забелязани мигранти и задържани. Това е било на територията на съседното село, село Виназко. Преди това също в село Трояново също имаше мигранти. Една сутрин също констатирахме на една от улиците безпомощна жена. Обадихме също на бърза помощ. Как си го обяснявате такова нашествие? Ми, по принцип, или имат информация, нали, не бих казал, че има слабо полицейско присъствие, но се чувства, нали, че управлението премина в камера в участък. И може би имат такава информация, било към лъжи, били хора, които го привозват, че това тук не е слабата точка. От друга страна, тук се направи една нова пътна инфраструктура, отсечката Русо-Кастро-Трояново. Тая отсечка пък се свърза съответно с главния път Средец, който води към границата. Благодаря ви. Аз сега ще попитам и хора, които са участвали в оказването на първа помощ. Добро утро. Донка, вие видяхте последната група мигранти, оказвахте им първа помощ. Колко души бяха? Шест души бяха наплашени. Кмета беше, нали, тук до тях. И викаме, с каквото можем да ги посрещнем. Защото хора... Какво състояние бяха? Ами оплашени, гладни, изтощени, изнемощели. Искаха една ръка, една усмивка да им дъхнеш живот, да се борят и те, че някой ги обича. Вие също сте били тук. Какво видяхте? Как се разбрахте с тези хора? Еми, много от момчета знаеха турски. Тук в село имаме хора турски и те привезаха тук. Какво ви разказаха? Колко дни са пътували в гората? 17 дена казаха. 17? Да, 17 дена. А как са се озовали във вашия район? Ами, там вече не сме ги питали. Нямам си една представа. А разбрахте ли откъде идват, за къде пътуват? Да, защото ние, когато спряха на лозята, там поискаха цигари, вода, хляб, дадаха им пазача. Малко разбирам ли турски, сирийци са бле, те са идвали през остров Лезвос. Защото аз, например, съм работил там. Нали? От Лезвос, остров Лезвос, гръцки, метелини, които от Турция ги пращат. И върнаха към Турция, не можахме да минем през Гърция, България, века и вървяхме много изнесущени. Дадах им вода, хляб, защото не сме на работа. Не можехме друго да им помогнем и тръгнаха пеша към Трояново. А къде е била последната точка, до която е трябвало да стигнат? Трябвало да стигнат до Сърбия. Обещаха им до Сърбия, да. С а какво се е случило? Наложи,
Еми, разтвариха ги в Гурдово. Казаха. Един град преди Русакасово, мисля, че е Гурдово, което е малко черно желязо в раницата. И оттам са тръгнали пеша, стигнаха до нас, до базата, тук на 7 км и базата. И продължиха за Троян и повече, ни бяхме на работа на Гроздобера. Има ли притеснение сред жителите на Трояново от това нашествие? Не знам. Не се страхувам, защото сме научени, Господ научава да правим добро. И дори бях съгласна и вкъщи да ги вземат, да ги нахраня, да се наспят. Абсурд. Не се страхувам. Колкото и лош да е човек, когато му подадеш ръка, той ще се промени. На това научи Господ. Ами това е, колеги, от тук, от Каменовското село Трояново. Както разбрахте, хората не са притеснени. Нашествието или така интензивното движение на групи мигранти, което в общи линии, помните, преди около две седмици Министерството на вътрешните работи заяви, че започва борба с каналджийството и обявява война на каналджиите. Явно не се случва, тъй като последните групи мигранти тук на територията на село Трояново са доказателство за това. Да, въпреки че бяха изпратени още хора по границата, още технически средства, именно за да се предотвратяват такива влизания. Цеца Алексова и нейните събеседници с истории от граничните райони.